Защо пред така? Здравейте, хора! Днес ще правим The Yoga Challenge! Това е една игра, в която тук, някъде ще виждате снимки на йога изпълнения и ние ще трябва да ги повторим. Ние ще ги гледаме някъде там, затова понякога може да не виждате главите, което няма лошо, разбира се. Надяваме се да се забавлявате. Давай, сядай. Накъде? Накъде? Значи ще е по-безопасно. Иначе отблъщаш само. Чакай. Обсъждам, че не можем. Дай! Чакай! Дай другото! Да, пак! Не стига толкова! Да, пак! Опасно е! Нищо! Много! И ежедневието ни опасно! Едното. Не ле! Добре. Давай, първо, че после. Чакай, почти си хвана кръка. Сега, значи, джиня трябва да е ето така. И аз трябва да съм ето така. Кога ни кръпне. Заповядай! Го подам ли пак? Готово. Направих го. Чакай, сега ще го видим. Ще го направим, че правила съм го. Всеки ден загрявам с това. Естествено. Ето виж, казах, че загрявам с него. Едното бутче трябва да е така. Другото... Подам ли? Да. Чакай. Не, пъста, сама. Добре. То между другото трябва да ме хванеш и те отгоре. Ще го направи го. Да. Давай, мой приятел. Тя се отседа буче до там. Така, сега фащаме го. Добре, не е смешно, когато почти го правя. Как ще останали? Не, сега си ги опълним. Значи на разстояние сме така. Държма. Чакай, Какво държим?
Чакай. Трябва се превърцать. Чакай, упри се до стената, полека с контакта. Найс! Мисля, че следващото ни хоби е йогата.